Okej, okay, faleminderit shumë që keni ardhur sot dhe ju përgjigjet pozitive shtesës për të bërë pjesë të kësaj vizite të eurodeputetit zotit Kyçik në bashkëpunim edhe me kryetarin e komunës Qajir Visar Ganiu, deputetën Zajkova, drejtoreshën e shkollës Ismail Qemali dhe gjithë mysafirët tu. Disa javë pas vizitës së eurodeputetit ku bashkë me kryetarin Ganiu vizituam shkollën Ismail Qemali për të vendosur bashkëpunim me një shkollë tjetër të Republikës së Bullgarisë si shenjë solidariteti pas aksidentit tragjik i cili ndodhi me autobusin në kthim nga Turqia për Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tashmë ky bashkëpunim po shndrohet në realitet në bashkëpunim edhe me Parlamentin Evropian dhe zoti Kyçik bashkë me zotin Ganiu është këtu për ta zyrtarizuar këtë bashkëpunim midis dy shkollave me mbështetjen zyrtare të Parlamentit Evropian dhe jam shumë i kënaqur që bashkë sot do ta shënojmë këtë bashkëpunim ndërinstitucional midis dy shkollave tona. Edhe mazdonisht ta them, mnogo mi je drago što neko ku nedelji posle posetata na Evropratenik od Kyçik, zajedno so gradonačelnik od Visar Ganiu, a denes kad sme tuka iso prateničkata Zajkova, iso direktorkata na osnovnoto učilište, koga razgovarav me za so rabotka pomeđu ovo učilište, zajedno so jedno učilište od Republika Bugarija, potpomognato od Evropski od parlament kokneto, od aktivnostite na gospodin od Kyçik. Денеска тоа веќе е реалност и затоа тука е денеска игра началникот и европратеникот за да ја официализираме оваа соработка и многу ми е мило што веќе за неколку дена за неколку недели имаме конкретна соработка и реализирање на тоа што го ветивме. Така да сум многу благодарен и на европратеникот, но и на градоначалникот Ганиу за реализацијата на овој проект. Благодарам многу, господин Груби. Наистина, в рамките на няколко седмици, за втори път идвам в това училище. Тогава се видяхме по един тъжен повод, сега се виждаме по един много по-конструктивен повод. Искаме да направим общ проект между две училища. Училище в Велико Търново, район, който познавам аз добре, учил съм там, и училището в Чаир. Проектът се състои в това децата от България да нарисуват как виждат Северна Македония и децата от Северна Македония да нарисуват как виждат България. Искаме през техните очи, през техния разум да видим и перспективата, която трябва да бъде свързана с Европейския съюз. Днес с голяма делегация от България, градоначалници, общински съветници, двама депутати, хора, които имат отношение към обществените проблеми на страната, университетски преподаватели, директори, направихме една важна конференция, която е гражданска конференция, идеята и и беше да направим възможното да има много по-активни действия от страна на двете страни, защото образованието, културата спрятелява най-добре. През нея могат да бъдат потърсени и разрешаването, включително на най-тежките проблеми. Аз съм оптимист, че с такива проекти, с подкрепата на директора на градоначалника и с подкрепата, разбира се, на владата на Република Северна Македония, може да направим така, че двата народа да се разбират много по-добре, да има по-голяма свързаност, да оценяваме това, което имаме и заедно да гледаме към едно бъдеще, което, повтаряйки отново, трябва да бъде в рамките на Европейския съюз. Ви сега. Përshëndetje për të gjithë. Me të vërtet, kjo iniciativë para disi javëve që filluam së bashku këtu me zëvendës kryeministrin Mashar dhe eurodeputetin, ja sot jemi këtu për të bërë hapat e para dhe kuptohet ditët në vijim edhe për t'i formalizuar edhe oficialisht. Vjen mirë që këtu eurodeputeti tregoi që e njeh mirë regionin, do thot prej Veliko Tërnovët, me të cilën shkollën e kemi bërë një bashkëpunim të shkëlqyer në të ardhmen, dhe më vjen mirë që ai ka mësu dhe ka, do të thënë, një pjesë të edukimit të tij në atë shkollë. Gjithashtu më vjen mirë që edhe këtu deputetja në fjalë Monika Zajkova është nxënëse e kësaj shkolle dhe momentalisht është deputete në kuvendin tonë dhe dëshiroj që kjo të jetë një hap i mirë, pse jo, ky hap do të jetë për ne, do të thotë inicues që në të ardhmen edhe komunat tona të vendosin bashkëpunime ndër institucionale, po pse jo edhe të binjakzohemi me atë komunë. Bisa Kalina Makedonski, zaçi mi e milo posle nekoliko nedeli to što go obećavav mi i go zacrtav me kao cel
тука при посетата кога се случи трагедија во Бугарија. Рековме дека ова школа ќе гледаме да го значи збратинеме со друго школо од Република Бугарија. Европратеникот ни кажа дека многу е радосен бидејќи тој регион го познава добро и во тоа школа има дел од негова едукација, а исто така ми е мило бидејќи тука со нас е и наша пратеничка Моника Зајкова која е ученичка на ова школа и значи некако ни се вклупуваат сите работи што ни гарантираат успешна соработка во иднина. Тука го гледам ова како иницијално нешто, бидејќи преку збратинување на овие две школи, јас сум убеден дека иницијативите ќе ги почнувам и на ниво на локална власт и во иднина, сигурно дека и двете општини ќе ги збратинуваме и ќе имаме и многу други проекти, освен во делот на просвета и едукација, во култура, спорт, а зошто не и во други проекти кои може да ги користиме од различни форуми од Европската унија. Кога е директорката на училиштето, ако иска да раскаже за проекта, разбира се и директорката на училиштето во Чае, заповедайте. Нашата работа като политици е да ги свързваме. От тук нататък ангажимента е ваш. Здравейте, казвам се Антонета Паламгурска и съм директор на средно училище Емилиан Станев, едно от най-голямите училища в България, 1500 ученика. Нашето училище е с профили по изкуствата и това, в което си сътрудничехме с средно училище Димитър Благоев, беше свързано с конкурс Македония и България, близките далечни. Като конкурс се реализира в три групи, от 1 до 12 клас, с рисунки и с есета. Децата имаха за цел да проучат миналото и настоящето на свои близки, като изследваха и непроучени до този момент документи, свързани с общата ни история на българи и македонци. Участваха 205 ученика от 65 училища, което показа и доказа огромни интерес и желанието да си сътрудничиме на всички нива. Ученици с ученици, учители с учители. Така че сме изключително доволни от реализиралия се конкурс и имаме идея да продължим с такъв тип дейности в сътрудничество с македонски училища, като настоящия конкурс ще бъде свързан с това българчета да рисуват Македония и обратно македонските деца да рисуват България. Тоест, видиме как те си представят съседа на всички нива в тяхното съзнание. Смятам, че това сътрудничество има много добра основа, защото много македонски училища участваха и в друг тип проекти, които бяха по и все още се реализират по програма Еразъм Плюс. Нашето училище е имало такова партньорство с гимназията тук от Скопие Георги Димитров и аз смятам, че и учителите и учениците са абсолютно подготвени и готови да бъдат част от голямото европейско семейство. Аз съм Бурбучей Мери, директор на училището Исмаил Кемали. Со големо задоволство го прифаќам ова наша соработка со Република Бугарија, со основното училиште во Велико Трново. Ние бевме пред тоа, после трагичниот настан што се случи во училиштето, разговаравме со со европратеникот дека ќе имаме проект кој ќе размениме нашите мислења со и искуства со училиште од Република Бугарија. И мене ми е мило што ние ќе се збратинеме и ќе почнеме со работката во било која сфера мислам за училиштето. Доме сам таш у нејам Бургуќе и Мери, директоре школа Филори Исмаил Кемали. Мекнецита маве пранова че тъ. Кеми ни баш пониме Република на Бугарис, па си че нам доде ни трагеди един мензан си тон че хумба ниета на тие, што че ме ардене тюре,
не биседувам ме евродепутетин, евродепутетин, кусуча, мендојам се до тијет шум ни првоје мир, те шкамбимеве, те мендимеве, проектеве те ндрюшме, мез ди школаве, те Велико Трновос, еве школа стон.